28 годишен боксер в Белград. Той ще бъде съперник на Спас Генов. Червения ъгъл, специално от Дюселдорф, Германия, пристигна вице-европейският шампион на аматьори с перфектен актив в професионалния бокс. 6 мача, 6 победи и 5 нокаута. Спас Генов! 30-годишният бургазлия не се беше боксирал на родна земя от 4 години. Направи страхотен жест към българските фенове, въпреки че точно в момента неговата кариера в Германия се развива по страхотен начин. Виждате вдясно от него менеджера му Тимур Кали, човека, който се грижи за неговата кариера. Цецо Попов, дългогодишният треньор на Спас, също е там, човекът, който го е изградил като състезател още от дете. Клуба на Спас Победа дълги години е вадил шампиони. Спас е пример за това. Радва не само цяла България, но и самия град Бургас. Реклама за целия свят е българския боксер. Неговата надежда е в близко време да се боксира за европейска титла. Цачо Андрейковски, последни инструкции. Има сериозна подкрепа Спас Генов. Тук и неговият дългогодишен съквартирант от лагерите в националния отбор Коврат Пулев. Човека, който съвсем наскоро спечели европейска титла по бокс в тежка категория. На гала вечер в Ерфурт, която зрителите на Нова Спорт наблюдаваха пряко. В 6 рунда е тази среща по 3 минути. В ъгъла на Милен Николич ще бъде отново Михай Халас, човека, който преглътна горчив хап в предишната среща, когато Флейш Джинджи загуби от Гали Иванова. Милен Николич последно време не се представя много успешно. Има 3 поредни загуби, като според неговия треньор причината е проблеми с ребрата на Николич. В 3-те матча той е играл контузен, сега обаче, поне по думите на треньора, той е възстановен. Десен в тялото. Милен Николич беше с 1 кг по-тежик от Спас Генов на кантара. Категорията за тази среща е до 91 кг, но и двамата не успяха да я изпълнят. Опитва дясно коше Милен Николич. Спас Генов агресивен, както винаги в неговите професионални срещи. Пропусна апърката. Иска публиката Спас Генов бързо да приключи тази среща. Но отстрани е лесно. На ринга доста по-трудничко. Пуска апъркът Спас Генов. Пропусна дясното круше на Милен Николич. Притиснете до въжетата сърбина. Доминира Спас Генов до момента. Бургазлията търси пролуки. Нещо, което е научило от професионалния бокс. Не трябва да бързи, има достатъчно време. Дълги са рундовете. А в тези категории неведнъж сме виждали как един удар решава всичко. Хубава комбинация на Спас Генов. Апъркът в тялото. Пое го Милен Николич сега. Още един десен в тялото. Опасно. Дясно круше. Николич показва, че може да контрира при това успешно. Още един десен в тялото. Не лоша комбинация. Апъркът първо с дясната, след това и с лявата ръка. Лекичко се спъна в рекламите Милен Николич. Най-сетне и сърбина тръгна в атака с комбинация. Ляв прав, браво на Спас Генов. Сега дясно курше и десен апъркът. Тежки попадения инкасира Милен Николич. 10 секунди до края на рунда.
проблеми за сърбина. Успя да отвърне с дясно круше. Край на първата част. Повече крачки ще трябва да направи Милен Николич. Ще загуби 7-8 секунди от почивката. Дебютира през 2006-та сърбина. Има ръстово предимство в тази среща, по-висок е. Кариерата му започва с 3 поредни загуби, след това прави 3 победи и боксирал се в Италия, Германия и Франция. За последно игра през март, когато беше отказан в първия раунд от Джамел Хададжи. Доста по-бърз беше Спас Генов. Много хубаво търсеше апъркъти в тялото, които да разтварят гарда на Милен Николич. Бургазлията дебютира също през 2008 при професионалистите. Първите му 2 мача бяха в България, след това направи пауза от 3 години преди да подпише договор с Тимур Кали и от октомври 2011 поднови своята профи кариера. Живее в Дюселдорф. Тази година вече изигра 2 срещи, тази му е третата. Ето го и Кобрат Пулев, който се радва на добрата игра, която показва Спас Генов. Очакваше се Кобрата дори да бъде в ъгъла на Спас, но той ме приготвил една друга, още по-приятна изненада. Живот и здраве. Този мач да приключи успешно. Добър десен на Спас Генов. Дясно круше сега опита и апъркът. Десен в тялото на Милен Николич. Спас отново атакува с десен прав. Ще издържат ли ребрата на Милен Николич? Доста атаки в тялото получи. В предишния си мач Спас Генов се изправи срещу турчина среда Юисал. Имаше 13-14 кг предимство Юисал, но въпреки това Спас го надви убедително по точки. Ляво круше, пада на земята Милен Николич. Това ще бъде нокдаун. Трябва да отиде в неутралния ъгъл българина. Сега отборяване на крака Милен Николич. Не, няма да има нокдаун. Десен в тялото. Цачо Андрейковски прецени, че падането или по-точно докосването на пода с ръкавиците е следствие от лъзгане. Но определено е замаян Милен Николич. Не стои стабилно на краката си. Апъркът пуска Спас Генов. Нова серия от апъркъти насочени към тялото на Милен Николич. Той е притиснат в ъгъла. Шанс за Спас Генов да приключи тази среща. Не се чувства никак добре Милен Николич, а има доста време до края на рунд номер 2. Опитва комбинация Спас Генов, търси пролуки. Легна на въжетата Милен Николич. Тръгна като че ли да пада сърбина, но се изправи. За втори път се разминава с нокдаун на Милен Николич. Апъркът в тялото. Дясно круше. Още едно дясно круше, това вече е нокдаун. Изправя се Милен Николич. Цачо Андрейковски отборява. Сърбина на крака, има 40 секунди до края на рунда. Гледа внимателно Кобрат Пулев. Той много добре знае какво е да спечелиш с нокаут, след като в предишния си матч, преди броени дни, той успява да нокаутира Александър Димитренко и да донесе историческата първа титла за България. Тежка категория при професионалистите. Втори нокдаун. Милен Николич се изправи отново. Има съвсем малко време до края на рунда. Показва, че е добре. Последни секунди. Ще издържи ли Милен Николич? Всеки момент ще удари гонга. Край на рунд номер 2. Имаше късмет Милен Николич след 2 доста тежки нокдауна. Дали обаче това оцеляване няма да бъде само временно. На крака е Спас Генов, не показва умора, не е и получил някакви тежки удари, с изключение на един в първия рунд. Ето е комбинацията на Генов. При тази ситуация не беше отброен нокдаун. Тук един много тежък апъркът. Тръгна отново да пада, но се задържа Милен Николич. И от тук насетне вече нямаше сили да остане на крака. Хубава комбинация на Спас Генов. 3 удара точно в главата на
Милен Николич. Целта пред Спас Генов, както самия той казва, е да свали в лека тежка категория до 79 кг и 800 грама. Страхотна комбинативност на българина, който между другото, освен че играе професионални матчи в Германия, е викан и за спаринг партньор на големи имена, като олимпийския шампион Рахим Чакиев, когото е свалял в нокдаун, и Александър Алексеев, настоящия европейски шампион в полутежка категория. Рунд номер 3 от общо 6. Ако съдим от това как приключи предишната част надали, ще видим всичките части до края. Апъркът отново залит на Милен Николич, но се задържа на крака. Продължава с атаките българина. Десен главата. Във въжецата е Милен Николич. Опит се да отвърне с едно ляво круше. Апъркът първо в тялото, после в главата. Нокдаун. Браво на Спас Генов. Показва сърце Милен Николич. Готов още да боксира, но дали това е здравословно за него, ще видим след мъничко. Ляво круше. Браво на Спас Генов. Ето и една атака от Милен Николич, с която той доказва, че още не е приключил срещата. Спас Генов имаше възможност да направи няколко рунда спаринг, дори и с Кубрат Пулев, дните в които беше в София. Апъркът в тялото на Милен Николич. Сърбина пробва да отвърне. За червено е тялото му от многобройните апъркати. Дясно круше. Още едно. Страхотен десен успя да вкара Спас Генов. Натискаме Милен Николич във ъгъла, но още се държи. Минута и 20 до края на третия рунд. Десен главата сега, един апъркът в тялото. 2-3 апърката, насочени към главата на Милен Николич. Колко бой може да отнесе сърбина? Беше натиснат, но това ще бъде отборено за... Не, няма да има дори и нокдаун, матчът приключва. Сашо Андрейковски прецени, че Милен Николич няма смисъл повече да боксира. Точно решение на рефера. Прекалено много удари получаваше Милен Николич и това беше опасно за здравето му. Едно от задълженията на рефера и може би главното е да пази здравето на боксьорите. Сега ще чуем и официалното обявяване на резултата. Седма победа в своята професионална кариера. 6 от тях са с нокаут. Вижте най-интересните моменти. Много предах отнесе Милен Николич. Сигурно стотина точни удара в рамките на тези 3 рунда. И победител с технически нокаут в третия рунд Спас Генов. Статуетка за победителя. Шефа на бокса в Бургас, Сава Чуролев, награди Спас Генов. Спас Генов е при нас. Страхотна победа Спас е, за да може да направим и с него едно интервю. Изчакай само тук секунда. При нас сега и големия герой Кубрат